Здравейте, вие гледате първото видео от поредицата до Photoshop на ProPublic. Тези уроци са предимно насочени към начинаещите, но дори и да имате някакъв опит с програмата, също биха могли да ви бъдат много полезни и интересни. Това, което предлагаме, е да ви дадем една добра база. На практика това означава, че няма да бъдем изключително изчерпателни в разглеждането на всички менюта, инструменти, панели и настройки. Ще разгледаме само тези, които са най-базови, т.е. най-често използвани, и ще ви покажем различни случаи, в които можете да ги ползвате, както и ще се опитаме да изградим един алтернативен начин на мислене, така че да се научите как сами да преценявате в каква ситуация, какви операции биха били най-оптимални, за да добиете опита и да постигнете един добър краен резултат. Второ важно нещо, което е хубаво да уточним преди да започнем с същинската работа, е, че този пакет уроци е отворен. Това на практика означава, че нямаме фиксирана крайна програма и всеки може да се включи в тях. Как може да се включите вие? Може да предлагате теми, по които ние да правим уроци, може да казвате и да ни предупреждавате, когато нещо не сте доволни, когато нещо не разбирате, за да презапишем урок или да направим допълнителен урок, който уточнява по-подробно проблема. Както и можете вие сами да създавате урок, ако сте направили нещо хубаво, нещо интересно и искате да го покажете на другите. За тази цел единственото, което е необходимо да направите, е да се свържете с нас. Може да се свържете с нас чрез посочените линкове под видеята, които са линк към нашата страница ProPublic.net, както и Facebook групата ни pro.public.edu. И бихме се радвали, ако пускате коментари и давате вашите препоръки. Всякакъв тип съдействие за нашата организация е добре дошъл.